В основно училище Свети Паисий Хилендарски в Казанлък бяха представени различни народни игри по време на празника с игрите на баба и дядо, с което приключи запознаването на учениците с пролетния цикъл празници и свързаните с тях традиции и обичаи. Празникът бе част от проекта на Община Казанлък, подобни различни обичаи и традиции за изграждането на регионална, национална и европейска идентичност. В рамките на проекта учениците посетиха библиотека Искра, проведоха срещи с етнографи, с ръководители на танцови състави, разговаряха с възрастни хора, за да проучат игрите, песните и танците, с които са се забавлявали поколения наред. Проектът «Подобни и различни» е двугодишен и се изпълнява по програма «Учене през целия живот». Дейностите по него се реализират в България и Полша в рамките на 24 мобилности. През месец юни проектът продължава с работна визита на партньорите от Полша в Казанлък. Те ще вземат участие в международна конференция на тема «Местната политика в образованието и опазването на традициите». Предстои да бъде проведен и семинар в етнографски комплекс Оряхово «Ролята на традициите и обичаите за формирането на съвременната личност». Крайни продукти на съвместната работа по проекта ще бъдат сити с народни празници на двете страни, готварска книга с местни ястия, туристическо ръководство на партньорските региони и учебни планове за бъдещи уроци, свързани с запазване на народните традиции както в Полша, така и в България, поясниха от отдел образование в Община Казанлък.